Не така да ще го щупиш така. Чакай, чакай. Ето, скъса го, Лео. Ще дупки има. Не така. Така, отгоре, нали? Преди малко го правиш хубаво. Не е подходящо, но... Да поговорим за Грег. Да. Не така, де. Много съжалявам. Няма нищо. Я покажи баба как пуши. Лео. Лео. Как пуши баба? Баба как пуши? Очи питат, защо? Как пуши баба? Грег е сърдечен. А? Я пак? От нас. Как пуши баба? Се обичае с племето му. Ходи за игра. Играе пейнтбол. Дали пуши? Как правят овцете? Чакай. Играе пейнтбол ли? Как правят овцете, Лео? Играе само за игра. Дарма. А кокошките? Той насърчава насилието под формата на игра. Ще ми кажеш как правят кокошките? Не, ще го скъсаш пак. Не съм казвала и дума против работата му. Как правят кокошките? Какво ти причини? Въвлечете в свят на кредит. Какво правиш, си изкажеш очите ей?